1954 година Светия Синод на Българската православна църква определя във втората неделя след Петдесетница занапред да се чества паметта на всички български светци. Тази година датата е 14 юни. Втората неделя след Петдесетница се припомнят делата и възпяват имената на всички български светии. С благочестивите си и народополезни дела, с жертвената си любов и преданост, те служат като пример на всички българи за чист, светъл и блажен живот. На първо място в именника на българските светци стои името на свети цар Борис Михаил, който не само покръстил българския народ, но успял да извоюва за нашата църква и пълна независимост в 870 година на Цариградския поместен събор. На днешния празник се тачи делото и на светите братя Кирил и Методий. Славянските просветители съставили азбуката, превели и разпространили Словото Божие и богослужебните книги. Не можем да не споменем и свети Климент Охридски, ученик на светите братя, избран за пръв епископ на български език, който усилено работил за утвърждаване на християнската вяра сред своя народ. Сред имената на българските светци се нарежда и това на свети Наум Охридски, роден като благородник, но оставил всичко и последвал светите братя Кирил и Методий в Рим. На днешния ден със сигурност трябва да се възпее и името на свети Иван Рилски, най-великият светец на българите, съвременник на свети цар Борис, на цар Симеон и на цар Петър. Установил се в Рила планина и основал манастир. Обявен е за небесен покровител на българския народ. И света Петка е сред най-тачаните и обичаните от народа ни Божии служители. Тя е живяла през 11 век. Родителите й били българи. След тяхната смърт, тя посетила Цариград и се заселила в храма Покров Богородичен до град Ираклия. Живяла и в Палестина, и в Епиват. В 1238 година, по нареждане на цар Иван Асен, мощите й били пренесени в Търново. Днес те се намират в град Яш, Румъния. Добра среща, уважаеми зрители! Още много български светци трябва да споменем на днешния ден. Свети Иларион Мъглянски, свети Теодосий Търновски, свети Патриарх Евтимий Търновски, свети Йоан Кокозел, свети Пимен Софийски, свети Георги Нови, света Злата Мъглянска, свети Дамаскин, свети Лазар Български, свети Онуфрий и още много други. Тази година се навършват 780 години от интронизацията на първия канонично признат търновски патриарх
Свети Йоаким I. Екипне, да сме живи, да сме здрави, засне локализирания в района на Ивановските скални църкви манастир Свето Преображение, основан от Свети Йоаким и неговите ученици. Заслугата за локализирането и проучването на светинята е на ученически спелеоклуб Рафаил Попов при туристическа гимназия доктор Васил Барон, Велико Търново, с ръководител Евгений Коев. В проучванията участват и пещерняци от пещерен клуб Дървент, Велико Търново, при туристическо дружество Академик ВТУ. Откритието се оповестява след дълго анализиране на събраната информация и допълнително направените проучвания на неизвестния досега, описан единствено в средновековни документи, манастир на първия търновски патриарх. Фактите, свързани с намереното в светата обител, са представени и обсъдени на научна конференция, проведена в края на 2014 година в Русе, както и на научен интердисциплинарен семинар «Информационно общество» в Православен център Тотю Коев на Велико Търновския университет през април тази година. Сега, това, което ние можем да ви предложим, е кратък филм за манастир Свето Преображение и откритията там. Намираме се в района на Ивановските скални манастири, най-големият скален манастирски комплекс по нашите земи. Проучванията, които осъществихме през изминалата година, пещерняци от пещерен клуб Дервент, Велико Търново, и участници от ученическия спелеоклуб към професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон, успяхме да проучим един изключително интересен обект, известен до този момент като Белберницата, в който открихме скално ложе за свети мощи, което най-правдоподобно може да свържеме с живота на свети Йоаким I Търновски. Тук сме пред целия комплекс, който е създаден благодарение на първият български патриарх, който включва 7 скални обители, известни като Архангела, а може да кажем и Великата лавра, която е била в района на днешното село Иваново, Русенско. Намираме се в началото на манастирския комплекс при храма Свето Преображение, основан и създаден от първият български патриарх Свети Йоаким I Търновски. Тук е бил южния вход на манастирския комплекс. Изследванията, които направихме миналата година, за първи път дават основание да видим ширината и мащаба на това какво е представлявал целият манастирски комплекс. Защото до този момент е описана само скалната църква и още едно помещение. Тук стъпалата, които съществуват, скалната тераса, жлебовете издълбани в скалата ни показват докъде са разпростирани рамките в тази част, южната част на комплекс, който е обхващал около 4-5 декара територия, и това е единственият манастирски комплекс в района на Писмената и на Ивановските скални манастири, който може да го приличиме като анахорецки или учелнически тип манастири. Това е първото помещение от централната част на манастирския комплекс. Скална килия, която е контролирала достъпа до храма и до магерницата и до централната част на манастира. Изключително добре ситуираната естествена пещера, в която е развит комплекса, с достъп, който е лесен за охраняване. Това е единствената пътека, на която се намираме, откъдето е имало възможност да се достигне, е давало възможност за едно безпрепятствено и сравнително сигурно пребиваване на малкото братство, което в началото е се състояло само от бъдещия патриарх Йоаким и неговите трима ученици. Намираме се на входа на
първото, голямото жилищното помещение, което условно сме нарекли след нашето проучване Магерницата. Основание за това ни даде сравнително тъмният, опушен, което предполагаме, че от използването на открит огън таван. Жлебовете, които са запазени и които рамкират, показват ограниченията, входа на това помещение. Изключително старателните всичания показват къде е имало място за запейка пред това помещение, а също така и за мястото за светилник. При всички положения, освен запазената скална ниша в момента, която ни дава достатъчно основание за възстановка на това какво е представлява скалният комплекс, е имало и изнесена с лека конструкция напред част, която е дооформила цялостната църковна част на комплекса на Свето Преображение. Именно тези удобни помещения, тази скална ниша, която в житието на Свети Йоаким I Търновски е записано, че заедно с учениците си идва и изсякал една пещера над Красно, в Поломието, в близост до река Дунав. Тези сведения, които са запазени от житието на патриарх Йоаким, тук може да ги видиме на място и да се убедиме в правотата и в достоверността на средновековното писание. Тук са останки от скалното легло, което е съществувало, или скалният одър, макар и повреден от времето, от всичко, което се е случило в изминалите столетия, но елементите, които съществуват, ни дават основание добре оформенето, правилно, което показва, че това е било едно от местата за живеене, за пребиваване, за ежедневното време на монасите в скалната обител. А от другата страна, наречената от нас малка пещера, която по всяка вероятност е служила за провизии, за съхраняване на материали, които са ползвали монашеското братство. Една от добре оформените скални ниши, която поставя въпроса дали е била молитвена ниша или това е скалният престол, където е стоял игуменът на манастира. Мястото от източната страна, както е по традиция и до ден днешен в манастирите, в Магерниците, което е още една обосновка за нашата теза, че именно това първото помещение, общото, това е била и общата столова или магерница на скалният комплекс. А входа на предверието към скалната църква е оформено нещо, което е уникално, на което за първи път попадаме при нашите изследвания. Това е ложа за свети мощи. Въпреки че изследователите преди нас, някои от тях са го приличили на пейка, много добре се вижда правите ъгли, които са оформени абсолютно правилното разположение от изток на запад, така както повелява традицията да бъдат поставени православните християни след тяхната кончина. И единствената личност, с която може да свържеме наличието на това ложе за свети мощи, каквото няма в нито един от другите скални комплекси в района на Иваново, това е личността на свети Йоаким, патриарх Търновски. Добре оформените лавици, мястото, където да бъдат поставени колената на тези, които се молят, място, където да бъдат поставени ръцете на молещите се, и място, където е било ложето за почивка и вечен покой на мощите на свети патриарх Йоаким, който е вечният предстоятел, първият български патриарх за вечни времена, който е написан в житието да бъде упоменаван и закрилник и благодетел на нашия народ. За всеки един православен християнин на едно такова място, въпреки че днес мощите не са запазени, не са съхранени, това е едно осветено място и това е една обител, която би трябвало да бъде почитана, уважавана и да не бъде оставена в забвението. Така че се намираме пред един уникален паметник, едно място, което наистина много рядко може да бъде, и още повече за всеки един християнин, едно свято място. Тъй като то е осветено не от някой друг, а от първият ни български канонично признат от целият християнски свят, патриарх Йоаким Търновски.
От дясната, южната страна на входа към притвора на Скалната църква е изсечен чудесно оформен престол. Много вероятно това да е бил царския престол в църквата. И може би тук е мястото да кажем, че според житието на патриарх Йоаким, точно на това място в неговият манастир и в църквата Свето Преображение идва да му се поклони и да се запознае с него не някой друг, а един от най-великите български държавници. Цар Иван Асен II, който като идва на това място, обдарява бъдещият патриарх Йоаким с много злато, както е записано в житието. И старецът тогава използва тези средства да наеме много работници и да положи основите на изграждането, на издълбаването и оформянето на манастирският комплекс Свети Архангел Михаил, който е в основата за създаването и за наличието на днеска на чудесният ансамбъл от Ивановските скални манастири. По други начин казано, от тук е започнало формирането и създаването на комплекса от скални манастири, които днес знаеме и на които се любуваме в района на Иваново и които са паметник, който ни слави и в световните среди поради чудесните фрески, които има запазени в скалните църкви в този район. Намираме се в самия храм Свето Преображение, малката църквица, която патриарх Йоаким със своите ученици Диомит, Атанасий и Теодосий са изсекли и която са положили основата на бъдещият голям манастирски комплекс, който за кратко време е привлякал много ученици от различни краища. Още като идва на това място, бъдещият патриарх Йоаким I е достатъчно знатен, достатъчно известен учител и просветител, тъй като още в началото идва с няколко свои ученици и славата му е известна още от времето на Света гора, то бързо става ясно неговото пребиваване в Поломието за събиране на допълнително монаси и послушници. В източната част на скалната църква естествено е алтара с солята, която стъпалото, което отделя алтарната част от общата част. В дясната страна това ръбче, което съществува в алтарната част, не дава основание да предположим, че това е мивника, един от основните детайли в всеки един храм, в който трябва да се изпълняват всички обреди, включително и литургия. А може би от дясната част това е Светия престол или алтара. Има нещо много интересно, едно естествено продължение, пещеричка, което е точно в източната част в началото, което вероятно е използвано и за тайник. Нещо, на което се натъкнахме и в други скални обители, какъвто е примера с скалната църква в Боженишки Урвич, която също сме проучвали. А от тази страна е още нещо, което е изключително интересно. Въпреки само малкия фрагмент, който е запазен от иначе големия стенопис, който е съществувал на тази северна страна на църквата, то ореола, който е запазен и малката част от главата, дават основание на едни от големите ни познавачи в средновековната стенопис, какъвто е Асен Василев, каквато е професор Мавродинова и други, да кажа, да твърдя, че това е необичайно голямо изображение, открояващо се от всички останали изображения, които могат да бъдат видени в района на писмената Ивановските скални манастири. Което е още една предпоставка и поставя въпроса защо такова голямо изображение е изписано точно в този храм на това място. Много вероятно тук да е бил изобразен патриарх Йоаким в негова памет и в негова чест след неговата кончина и след пренасене на светите му мощи, оформяне на скалното ложе за свети мощи, което е дооформило този скален комплекс и е предало този вид на скалният храм, който съществува и днес. Детайлният преглед и подробното картиране на пещерата, което да осъществихме,
ни показват и наличието на допълнителни жлебове, допълнителни врязвания, които бележат и рамкират границите на отделните помещения. Жлебовете, които съществуват пред нас, които съществуват и в този участък, показват много ясно съществуването на една преграда, която е отделяла магерницата от помещенията, които са били в вътрешността на естествената пещера, която е съществувала първоначално. Сега ще продължим към нея. В началото на естествената част на пещерата имаме изсечено едно просторно, голямо легло. Интересното, което виждаме в момента, това са едни допълнителни жлебове, които ни показват, че това легло в тази част има от дървена преграда, а вътрешната част е била с сламеник или постелки, което е давало един изключителен комфорт за него време, за пребиваване и за почивка. Може да погледнем малко по-надолу и да видим добре изсечената страна на това каменно легло, което е съществувало, което пък ни показва нивото на пода, което е още едно доказателство за комфорта, който е създаден в пещерата в продължение на столетията, когато тук е действал манастира Свето Преображение. Нивото на пода, който може би е бил послан с дървени прегради или пък с друг материал, изравнен и който не е такъв, какъвто го виждаме в момента, като естествена пещера. Тук сме в един обособен ъгъл, условно го нарекохме скриптория, защото лавиците, които са изсечени и които дават възможност за формирането и направата на едни дървени лавици и на едно малко по-долу писалище, което вероятно е съществувало. Не е тайна и е ясно от документите, които е запазено и от свидетелствата, писмените от Средновековието, че Ивановските скални манастири са една от ковашниците на тогавашната просвета. Великата лавра на Архангела и на Ивановските манастири са се обучили много църковни водачи, тук са се писали книги, от тук са излезли епископи, митрополити, така че освен скалните манастири със своето културно наследство, което откриваме днес, те са били и един от средновековните университети на средновековна България при нейния разцвет 13-14 век. Скалният манастир, в който е живял патриарх Йоаким I, в продължение на няколко години до изборът му за предстоятел на Търновград, с своите ученици и поставил началото на Ивановските скални манастири, е само една част от това, което знаем за нашият пръв предстоятел. Неговите подвизи, показани на Света гора, и много повечето подвизи, които осъществява тук, са основание този преждеосвещен архиепископ, както е записано в неговото житие, през 1235 година, точно преди 780 години, в град Лампаск, който се намира в района на Дарданелите, в тогавашната Никейска империя, да бъде коронясан, да бъде признат за равен с останалите патриарси на православната църква. Александрийският, Ерусалимският, Антиохийският и Цариградският. По този начин патриарх Йоаким замества отлъченият 100 години преди това и малко повече римски папа и попълва Светата Пентархия на православието. Или той е един от признатите петте духовни водачи на православния свят на своето време. И както е записано в житието му и в Бориловия синодик, не само устно е признато, а е записано да се знае и да се поменава за вечна памет. Като предстоятел на богоспасяемият Цариград Търново и на неговата първа църква Възнесение Христово.
До тук, в Да сме живи, да сме здрави, поставихме акцент върху празника на всички български светии. Сега преминаваме към фолклорната част на предаването. Предстои ни да разгледаме и народните традиции, свързани с 14 юни. Народния празничен календар има три много близки по време и съдържание празника. Те се падат в края на първата половина на юни и до някъде са обвързани с почитането на свети пророк Елисей, който се чества на 14 юни. Народните празници са Въртилудри 11 юни, Лисо 14 юни и Видовден 15 юни. В основата и на трите празника е историята за четиримата братя градушкари – Герман, Вартоломей, Елисей и Видо. Според народа ни те имат власт и сила над природните стихии – летни градушки и зимни бури. Българите вярват, че градушката идва като наказание за греховете на човека. Благословени са само онези, които живеят според Божиите закони и правят добрини. Според старо народно поверие, Елисей и Вида са брат и сестра, които пускат градушката. Техен помощник бил свети Марко Градовия, който носил ледените зърна на градушката в кошницата си. Бабите казвали: Видовиди, Герман гърми, Въртоломей гърми, върти, а Елисе лиска тавали. Ето и една народна песен за Вида. Вече сме в рубриката Народна загадка. Тук сме защитени от градушкарите и единственото, което ще се случи, е да си припомним юнския въпрос. В българския фолклор съществуват редица суеверия. Едно от тях повелява, че веднъж излязъл от къщи, човек не бива да се връща. Защо? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Скъпи телевизионни приятели, време е да приключваме. Да сме живи, да сме здрави, може да гледате отново и на 24 юни, когато е Еньов ден. До среща в деня на лятното слънцестоене. Довиждане! Слънце,